Здравейте, мили мои! Аз съм агент Емилия Вачевич. В момента съм се преобразила на чародей. Много ми е тъжно. Не мога да говоря. Чак гласа си не познавам. Именно защото го мразя. Питате се защо го мразя, а съм се преобразила на него ли? Ами защото иначе ще изгубя 92% от женската аудитория на форума. Аз не искам това да се случва. Защото искам да ви опиша, що за чудовище е той. Много съм зле. Вижте, дори хубавите ми зелени очи започнаха да посиняват като неговите. Не е добре това. Страшно съм се депресирал. И така, сега ще ви споделя за какво става дума. Трябваше да се правя на биоложка. Биоложка първи курс, биоложка втори курс, биоложка трети курс, биоложка четвърти курс, биоложка пети курс, а сигурно и шести курс ще ви измислят тия гадове. Да, обаче, аз не знам цялата биология. И това ми е толкова скучно. Всичко това аз го правя само и единствено за Белград. За моята великолепна сръбска родина. Да, обаче, побутих се. То толкова студено тук, аз се потя от напрежение. И плача. Плача. Защото всичко се провали. Той сложил там две сръбски, глупости говоря, ще ви се, две китайски агентки. Китаистки, молите се. Ами те даже не се прикриват, бе. Пак добре, че не бяха кореистки. С влизането ми написали 3 иероглифа на стъклото. Семейство, горе и долу. Изпратих ги до Белград. Направиха им анализ моите колеги по кина, така се казва на сръбски Китай. И те ме поздравиха с песента Кукавица! Ла-да-да-да-да-да-да, кукавица! И викат, голема си кукавица, искат да ти кажат, добре дошла семейството, бехме горе, ще те направим долу, ако не служиш. Вече си в наши китайско-северокорейски ръце. И като ми го казаха това нещо, аз горкичката Емилия Вачевич направо реших да се пострижа 0 номер. Поне добре, че имам тая шапка. Купих си я, когато работих в магазина в Монтана. И така. Съсипах се от плач. Добре, че има там една кака. Милчев за нея искаше да пита как е анатомията. Тя каката е цялата анатомия, но остава и тя да се окаже северокорейска агентка и китайска агентка, като самия Чародеев, и аз най-накрая ще трябва да се самоубия. Само за тебе, Меги, ще ми е много мъчно. Меги, обичкам се те, мило Меги. Много. Само за тебе живея в момента. Снощи се прибирам, капнала от умора, и питам Елизабет: Ели, вярно ли е, че Георги е пратил тези агенти? След това тя се чати с него, попитала го и той казал, Чародея:
Че много ясно, че съм аз. Бе, какво ме питате? Аз даже на Емилия това ще и го кажа. Звяр! Нагъл. Безподобен звяр е той. Ми се искаше, Меги, ние да успеем. Ние, Меги, се проваляме. Но, Меги, мила, аз винаги и всякога ще те обичам. Мила моя какичко ти. Снощи заспах веднага. Днес не мога да се събудя. Бих искала да ги убия онези двете китайски, но го няма огнян, на който да се разтренирам. В момента се чувствам ужасно. Чувствам се е така, като Coca-Cola Zero се чувствам. Много съм депресирана, мили мои приятели. Надявам се поне, че Меги ме обича. За Елизабет знам, че ме обича. За другите и да се надявам, и да не се надявам. Те ще ми видят сметката. Това е животът на агент Емилия.